Господи, слава да бъде на името Ти, благодарим и Ти, благословен да бъде Господ Бог наш, слава Тебе, алилуя. Благодарим и Ти, Господи, че отново ни събра на вечерна молитва, на следобедна молитва. Ако Ти не ни събереш, едва ли този свят и лукавия ще ни пусне да се съберем Твоето име, Исусе. Но ние Ти благодарим, че Твоя дух ни тегли към Тебе, да се събираме, да изпълняваме Твоето Слово, да изпълняваме думите, казани от Тебе, живия Бог, и дошли до нас чрез пророците, чрез евангелистите и апостолите, и ние върху тях разсъждаваме, и ни давай сили да ги изпълняваме, Господи, не само да ги говорим, не само да ги слушаме, не само да се препираме, но да на дело да изпълняваме думите Ти, за да не бъдем глупави домостроители, да построим къщата си на пясък и като дойде наводнението и като дойде бурята, тя да рухне. А виждаме, че бурята наближава. Да, Господи. Виждаме, навсякъде се затъмня. Господи, затова ни помогни да се събудим и да запалим светилниците. Слава да бъде на името Ти, Господи. Толкова време разпиляваме за празни приказки, за какви ни неща, да гледаме телевизии, филми и други неща. И колко малко отделяме за Твоето вечно Слово, в което има дух и живот. И забравяме, че живота е там, скрит в Божието Слово. И затова сега Те молим и за това помазание. Да дойде Твоето помазание на това събрание. Всеки от нас да усети Твоето присъствие. Силата на Святия Дух да мине от темето на главите ни до петите ни и да изгори всяко демонично присъствие. Всяко болестно присъствие да напусне. Всеки болестен зъл, дух, нечист, магиоснически. Напускайте! Телата ни отивайте там, където Бог е определил място за вас. Помогни, Господи, тази вечер да се доближим още малко по-близко до Тебе. И Те молим и Ти се доближи повече до нас, Господи. Слава да бъде на името Ти. Благослови домовете ни, благослови братята и сестрите, които ни слушат по целия свят и особено уния, които са в чужбина, странници в далечни страни. Също тия, които са по болничните легла, по домовете болни. Посети ги, Господи, със сила свише, дигни ги от леглата им, справи ги, Господи, да запрославят името Ти. Молиме Ти сега и за тия двама млади, които днес подписаха през земните власти да се съберат семейство, Ани и Александър, благослови ги със здраве, съвършено здраве. Амин. Благослови ги с дълголетие, благослови ги с мир, с любов, с разбирателство в семейството. Благослови техните роднини, голяма част от роднините за първ път чуват за Бога. Ние Те молиме, Господи, да ги докоснеш, да ги обърнеш, да ги просветиш, да спасиш душите им, защото знам, че си верен. Взимаш един човек и чрез този човек спасяваш целия дом и даже целия род. И затова Те моля за рода на Александър всички да бъдат спасени, докарани до покаяние, дома на Ани, всички да бъдат докарани до покаяние, да бъдат спасени. Слава да бъде на името Ти. Молим и Те за тия, които имат проблеми материални, промисли, Господи, за отопление, за храна, за консумативи. Молим и Те за тия, които имат проблеми в семействата. Господи, помогни на мъжете повече да обичат жените си. Помогни на жените повече да се покоряват на мъжете си. Толкова е простичко и нещата ще върват по домовете и ще има мир и радост. А там, където има искри, ние Те молим и Ти искри Ти да ги гасиш и да настава мир. Слава да бъде на името Ти. Молим и Ти за Криси, Господи. Зарадвай ни, като я развържиш от това, което я тероризира и измъчва цялото семейство. Молим и Ти за Любомила. Зарадвай ни на пълно развързване, освобождение и царение. Молим и Ти за всеки от нас, който има
каквато и да е болешка по тялото, махни я, Господи, и царини, и помилвай. Благодарим и Ти с нас и в нас остани Души Святи и ръководи това събрание в името на Господ Исус Христос. Амин. Се молиш в началото за нас тук, за дело да сме християни. Има един стих, ти казваш това, нали, да сме добри благословители, изпълнители. Аз чувам и още един стих. Който изповядва името Господне, да отстъпи от неправдата. Тоест, значи ние говориме, включваме себе си, неща, а пък вършим неправедни работи. И когато се може с тия млади от това много семейство, скоро не съм виждал брат Петър, на времето имаше един, не бомбета, а мека шапка. Не с голема перифера, а мека шапка така. Дългата тук по седата и малко. Да, е така шапка, мека шапка. Черна. Тъмна. Черна. Ами, трябва да ви кажа, майката на болката има тумор в главата и е на легло. Това момиче не сте си женеше. Само подписаха, ще правя това на през септември. И трагедия. Иска да, тя не иска да повярва, мъжа не иска да повярва. Говорили сме с тях. Майката на майка е вярваща. Моли се, вика към Бога. Но какво да ви кажа? Ако Господ не привлече човека към себе си, не става. Не става. Не иска, че ти може да става. Това е процес двустранен. Когато говорихме с Димчо да отидем да се молим там. Не, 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 аз живя на пети етаж. Викам, нищо не е, ние ще стигнем до пети етаж. Аз едва вървам. Ама не, аз съм загубила мирния договор. Цялата работа беше, че на мирния договор има една картина на Исус Христос от Гециманската градина. И така са ги научили, не знам Божия църква. Дух на иконоборство! Дух на иконоборство! Бе. Моля ви се, бе, дейте ви това ерес. Това ерес е една картина, един образ на Исус. Какво? Зарадвайте се, като видите. И сега, нали казвам го да ме чуе брат Лазар, се разсърди, защото показах за мирния договор, направили сте го с Жоро, нали, без да го видят обирен. И са написали мирен договор на грешника с небето. Обаче, това в оригинала е мирен договор на грешника с небесното царство. Царство. Защото небето какво означава? Астрономи. Галактики, нали, планети. Да. И така нататък. Слънца и така звезди. И разсърди си от тогава, нещо да ми говорите. Абе Лазар е, не се сърди бе. Е, какво да правим? Сила хубост не става. Но го казвам това да ме чуя, ако иска да ме чуе. И аз се моля за него днес на сестра ми. Говорих ми тя, века, аз съм си ги записала, майка му, него, жена му, молим ми се, защото ние сме ги, ние сме били кумови. Аз съм бил кум. Но какво да правим сега? Не търпиме никакви забележки. А трябва да ти направят забележка. Абе дете да ми направи забележка, аз ще се слушам в това дете. Защо е така? Защо е? Ами защото ме се какво? Възгордяли. Станали сме много духовни. Ама не сме много духовни. Знаете ли кои са много духовни? Исус казва кои? Децата. Децата са най-духовните жители на планета. Стият се, дай ми, куплите нати кварталки си, след малко, айде, ще играем или пак, и почва пак да играем. Деци водят карес, деци прощават си. Така. Познаваш ли Исусовото име? Да кажа две видения. Има видения. Кажи. Когато каза да се доближим до тебе или ти да се доближиш до нас, един самолет кацна до една църква. Самолетът е кацнал до църквата. Исус е дошъл. Дошъл е тука.
Оня път Панчо видя тук, когато на Господната вечера, Исус Христос до тавана, толкова да. Голяма. Верно ли беше? Да, да. Верно. По време на Господната трапеза. Сега, които казват там при Петър Велев, Исус Христос го нема, да пиза Панчо, да не го нема Исус. Как може така? Но, чувам, то веднага си получавам и изобличение, нали? Че съм такъв, че съм инакъв и естествено не ми е приятно. Така е говорил там един. Кавички, брат Петър Велев е мошеник, не ходете там, не вярвайте и така нататък. Обаче отварям дома една книга и чета. Ако някой е тръгнал да изкачва някакъв връх или е тръгнал към някоя цел и се обръща назад, да хвърля камън по кучетата, които лаят по него, той няма да стигне до върха. Да. Прощавайте на всички тия, които говорят, които са срещу вас. Имаме откровения, ще има жестока съпротива срещу вас, защото говорите истината, говорете истината, не се плашете, продължавайте. Защото кой е на страната на истината? Ми Бог е на страната на и Бог е истина. Не се плашете от тия, ама сега да има водиме на тия, нали, там сега, нали, говорим и за какво става въпрос, защо скочиха срещу нас. За това, че Дева Мария е Дева и никакви 10 деца не е родила. Родила един и той се казва Исус Христос. Край! Това е истината. Обаче учители от цял свет, не, ние ще докажем, какво ще докажем? Ще докажете, че сте еретици. И сега тия хора, които проповядват тия учения, един след друг закъсаха и сега са болни и като им казвам, отречи се от тая ерет, ама не, не мога да се отреча, после почват да лъжат, че не била казала така, па казала иначе, Бог да ги благослови, въпреки това ние ще молим и за тях. Но аз им казвам да ме чуят, ако не отстъпите от тая ерет, нищо не има да получите. Вие безчестите майката на Господ Исус Христос. Вие безчестите майката на Исус. Не че е грях една жена да роди 9 или 10 деца. Моята баба Ана е родила 9 деца. И всички живи и здрави. И всички тия 9 са създали семейство. И аз имам 62 братовчеди. Имах, де останахме там или 3 с сестра ми и една братовчетка. Голем род. Каква е моята баба? Майка героина. Да. Родила и отгледала. Да. Но тук става въпрос за Божия син, отробата в която е лежал Бог. Да. И търси начин лукавия чрез такива еретици да създава фалшиви учения. И затова ви казвам, молете се вие, които се съмняват. Молете се, защото много хора ще се загубят спасението точно поради тая причина. Точно поради тая причина, като проповядват, ама Господи, пастира каза, ти имаш ли ум в главата, имаш ли Библия, има, чети и виж, и там пише. И така, продължаваме. Още едно има, когато говореше жените да се покоряват и мъжете да обичат, чувам една дума, гордост. Това е. Гордост? Да. Мъжете не искат... Жените не, просто и за едните, и за другите. 356, може ли? Обичат ли достатъчно жените си? Колкото себе си. Даже мъжете трябва повече. Повече. Да обичат децата и жената повече от себе. Така че всеки да прецени дали обича жената повече. Или криеш нещо от нея и дали сте едно. 356, може ли? Ама казах една. А, така ли? Добре. Добре, 356 ще бъде втората, а първата е 824. Димчо, имаш дума. Хайде. На Божен Исусовото име, Него като мил бащав, реки планети цялата вселена, парят гласът весела. Най-велико той чудно име,
Исус се носи по света, няма като Него на земята. Име пълно с чистота, освети като слънцето в простора и пробва всеки мрак, лъчите му огряват ни сърцата. Исусовото име дава радост, мир, любов и чистота. Когато ураган ни забушува, усмирява бурята. Най-велико той чудно име, Исус се носи по света. На земята име пълно с чистота. Най-велико той чудно име, Исус се носи по света. Няма като Него на земята, име пълно с чистота. И ново имена да избледнея, и угасна тъмнина. Исусовото име вечно свети, озарява вечността. Най-велико той чудно име, Исус се носи по света. Няма като Него на земята, име пълно с чистота. 356. Времето вечна движава, Пасната се яви, облече голяма слава и вечна облаци. Викне го нище посрещнем, как чуем дръвни глас. Око престола ще бе, слава на наши спас, слава, очи и глас, душе е песента, слава на чудни спас, Отец на вечността. Там всички верни ще влязат,
всеки час. Исчезнат все страх сомнения, врага не ще дам, а ще се чува. Ще прочита от посланието, второто послание на апостол Павел, 3 глава. Ако сте били възкресени заедно с Христос, търсете това, което е горе, където Христос седи от дясно на Бога. Мислете за горното, а не за земно. Защото умряхте и животът ви е скрит в Христос в Бога. С Христос в Бога. Когато Христос, нашият живот, се яви, тогава и вие ще се явите с Негова слава. Затова умъртвете това, което принадлежи на земното ни естество, блудство, нечистота, страст, зли помисли, зли желания, сребролюбие, което е идолопоклонство. Затова, както Божият гняв идва върху синовете на непокорството, заради което Божият гняв идва върху синовете на непокорството, сред които и вие някога сте ходили, когато живеехте в тях. Но сега отхвърлете и вие всичко това, гняв, ярост, злоба, хулен, срамно говорене с устата. Не се лъжете един друг, понеже сте съблекли вече стария човек с делата му. И сте облекли новия, който се подновява в познание по образа на този, който го е създал. Където няма грък, ни юдей, образен или необразен, варварин, скит, роб или свободник, но Христос е всичко и във всичко, в другия превод е във всички. И така, както Божии избранници, святи и възлюбени,
Облечете се в смирение, кротост, дълго търпение. Като си претърпявате едни, един на друг и един на друг си прощавате, ако някой има оплакване против някого. Както и Господ е простил на вас, така прощавайте и вие. А над всичко това облечете се в любовта, която свързва всичко в съвършенство. И нека в сърцата ви царува Божия мир, за който бяхте и призовани в едно тяло и бъдете благодарни. Нека Христовото тяло да се вселява във вас богато, с пълна мъдрост се учете и се увещавайте с псалми, химни и духовни песни, като пеете на Господа, с благодат в сърцата си. И каквото и да вършите, със слово или дело, вършете всичко в името на Господа Исуса, като благодарите чрез Него на Бог Отец. Жени, подчинявайте се на мъжете си, както е подобаващо в Господа. Мъже, любете жените си и не се огорчавайте срещу тях. Деца, покорявайте се на родителите си във всичко, защото това е угодно на Бога. Бащи, не дразнете децата си, за да не се обесърчават. Слуги, покорявайте се във всичко на господарите си по плът, като работите не за пред очи, като че угаждате на човечи, а със сърдечна простота, боейки се от Господа. Колкото, каквото и да вършите, работете от сърце, като за Господа, а не като за човеци, като знаете, че като отплата от Господа ще получите наследството, тъй като вие служите на Господ Исус, на Господ Христос. А всеки, който върши неправда, ще получи обратно своята неправда и то без лице приятие. Така, може да седнете. Трета глава от второто послание на апостол Павел до Колосяните. Аз разказвам. Чупи ми се там нещо на библиотеката, един шкаф. Изпаднаха много книги, започнах да ги проверявам дали има захвърляне. Обаче се оказа, че има много за четене. Отворих една книга и чета там. Имало две сестри. Едната се казвала Добра, а другата Злата. Добрата вършила само добро. Злата търсила да върши, само зло. Когато някой човек станал дума за него, добрата, добра, намирала нещо добро в него. А злата намирала някакъв кусур. Но то е приказка, нали? И всяка година те трябвало да получават заплата за това, което са извършили през годината. И когато дошло време да получават заплатата, добра получила една торба жълтици, а злата една торба камъни. Камъни? Камъни. И тогава тя се разсърдила и започнал да протестира, но тя каза, ти при цялата тази година само хвърляше камъни по хората. Той е такъв, он е инакъв, той е такъв. Как ти намери нещо добро в тия хора? И ето тук ни увещава да търсиме доброто, да спреме с злото. Сега има неща, които ние не можем да ги отминем и да кажем, че сте добро. И напоследък чувстваме страхотна съпротива срещу тия деца на Дева Мария. Трябва категорично да ги отсечем и да ги отрежем. Не можем. Но трябва така да говорим, че тия хора да дойдат до покаяние, да разберат, че си заблуждава. Ако ги отрежем и ги наругаваме, те ще отидат и ще се закоръват и ще продължават. И така ще си умрат в тая ерес. Или другата ерес е иконоборството. Същата работа. Същата работа. Трябва да лекичко, внимателно
да обясняваме на хората. И въпреки това, трябва да знаем това, което казва апостол Павел. Еретик един, два пъти, три пъти, като го посъветваш, отстрани си от него. Отстранявай си, казваш му три пъти и отиде на страна. За да не си губиме мира. И ето толкова какви чудесни увещания има тук, какво трябва да правим като избранници Божии. Наистина Бог ни е избрал какво трябва да правим, да си претърпяваме един на друг, да си прощаваме и да се държиме за това, което говори Словото. Дали човек е грък, дали е българин, дали е руснак, дали е украинец, няма проблеми. Сега маса хора застават на страната на руснаците против украинците. Грешат! Други настават на страната на украинците против руснаците. Също грешат! Също грешат! В Русия има плеяда свети, в Украина плеяда свети. И ние заради някакъв политик там, който си въобразява, че ще стане не знам какъв си, трябва да вземе неговата страна и да намразиме цял народ. Не може да намразиме цял народ. Не може, заради Хитлер не мога да мразя германци. Аз ви казвам, това Бог ме е оперирал от тая омраза към германците, от тая омраза към арабите. От тая омраза. Аз мразя германци. Защото от дете гледам само филми, какви са фашистите, такива са наперени убийци, не знам какви, като Бог ме прати два пъти в Германия да отида. Ами, хора като нас, нормални човеци, хора като нас, същите, само че говорят немски език. Само че говорят немски език. Намразих арабите във войната срещу Израел. Намразих и казвам, и Бог ме прати в Египет. 4 месеца там да седа между арабите и видя, че те са хора като нас. Има много случаи са по-добри от нас. По-добри от нас. Макар, че не познават пълната истина. Не познават, нали, нещо там, казва ви, нали, верно, исляма е така исляма, но ето вижте това, което говори статистиката. Ние сме християнска нация, нали, така биеме се в гърдите. Но сме на първо место по извънбрачни деца в Европейския съюз. 60% от децата в България са извънбрачни. Турция, мохамеданска страна. Там извънбрачни деца са 3%. 3% е пред Бога, кой живее в по-морален живот. Разбирате ли, че Господ съди не по приказките ли? Ние сме християнска нация. Кога ще бъдем християнска нация? Ето, тогава, когато следваме тия съвети. Като утвърдите това, което принадлежи, като умъртвите това, което принадлежи на земното и гледате към небесното. И като умъртвите блудство, нечистота, срамни, зли пожелания, сребролюбие, което е идолопоклонство, заради което Божия гнав иде върху синовете на непокорството. Тия неща, ако се намират между християните, блудство, нечистота, страсти, зли желания, сребролюбие, магии и други неща, ми ще дойде Божия гняв, независимо, че се наричаме християни. Независимо, че се биеме в гърдите и се наричаме християни, сред което и вие някога сте ходили. Но сега отвърлете и вие всичко това, отвърлете от себе си гняв, ярост, злоба, хулене, срамно говорене с устата. Не се лъжете едни други, понеже сте съблекли вече стария човек с делата му и сте облекли новия, който се подновява в познаване по образа на този, който го е създал. И ето тук, няма грък, юдей, украинец, руснак, китаец, еврей, арабин, няма. За християните няма. Има християни. Има покаяни, има християни, има непокаяни. Ние трябва да ги приемаме всички като наши брати и сестри.
И като Божи избранници, святи, възлюблени, облечете се в милосърдие. Облечете се в благост. Облечете се в смирение. Облечете се в кротост. Облечете се в дълго търпение. Облечете се в дълго търпение. Но е трудно. Нали, ето, аз за себе си казвам и ми е приятно, като чуя, че хора, на които съм помагал и материално, и духовно, и съм ставал нощно време да се моля за тях, и те срещу мене почват да ми плюят. И какво да правя? Това е изпитание за мен. Трябва да стана и да се моля за тях. Защото утре те ще получат шамарите си, ама аз не трябва да се радвам за това. И трябва да се радвам. Но ние трябва да говорим истината. Или това, което намерих сега, една разпечатка там за, от църковен вестник. Еми ние какво да правят сега с този църковен вестник? Мисля, че е 25 март 70-та година. Една статия, грамадна, на първа страница, какво наближава 100 години от рождението на Ленин, възхвалява Ленин до небесата. Най-големия пророк за всички времена. Най-големия пророк. И той вижда, вика, в бъдещето, той живее с бъдещето, той е най-големия пророк за всички времена. И аз искам да попитам редактора на църковен вестник, защо като е най-големия пророк на всички времена, Ленин не предвиди разпадането на Съветския съюз. Нали пророк трябваше да предвиди, да каже, след толкова години Съветския съюз ще се разпадне. И това нещо се намира в църковен вестник. И това е разпечатка и ми стои в библиотеката. И това нещо, дявол има власт над мен и вика, ето го, тук ти рекламираш Ленин. Аз не съм съгласен, ама не мое мястото в моята библиотека. И затова ви казвам, счупи се, за да видя, да падне, за да го намеря там и да видя какво има в библиотеката. Да видя какво, кого величават. Исус ли величават или един безбожник. И така трябва да внимаваме на живота си. И когато говорим, очистете домовете си, вие се смеете. Ама ето, ето ме, аз говоря на другите, очиста домовете си, вижте какво има в моя дом. Няколко екземпляра, какво е казал Ленин, колко е велик Ленин и така нататък. И затова, гледайте се, моля ви се. А вижте тия неща, които ни съветва Господ да бъдем такива. И да бъдем любовилни към всички. И накрая, на всичко отгоре, да свържеме всичките тия качества, милосърдие, благост, смирение, кротост, дълго търпение, като си прощаваме един на друг, всичко да бъде свързано с любовта. С любовта. В България тая дума много, много не се употребява. Ние четем Библията, но когато някой каже да говори за любов, ние разбираме секс, нали? За любов разбираме секс, нищо друго. А любовта дълго търпи, любовта не търси своето. Една от причините, днеска говорихме с пастир Благовест и той, понеже много хора се обаждат ми се по телефона, карат се дома, вика ще се избиеме, за празни работи се караме, вика той, нали, прав е човека, ще ти кажа, викам, той казва, вината е в мъжете. Аз казвам, не е верно, вината е в жените. Защо? Защото ми се обади брат Георги и каза, покажи ми една жена, познаваш ли ти жена, на 88 години наближаваш, която в пълно да се, във всичко да се покорява на жена, на мъжа си. Ами викам, не познавам така. И Благовест вика, ти познаваш ли някой мъж така да обича жена си, както обича себе си и повече от себе си. Ами май, не познавам така. Оттам идва проблема. От любовта. Защото любовта е истина. Всеки иска да командва.
жената какво каже, тя по-разбира, мъжа пък не е така, налага се и почва и постоянно ми се оплакват. Вика, един след друг, вика, дома ще се избиеме за глупости. За глупости! Жената вика, така ще бъде, аз я няма да бъде, така ще бъде, както аз кажа, и войната започва. Добре бе, нека да бъде както жената иска. Какво ще стане, ако стане както жената иска да го направиш? Ако толкова я обича, добре е жено, айде, направи го както ти искаш. Както ти искаш, а защо? Ами защото азът у нас е много голям. Азът е голям. Но понеже има откровения, нали една сестра, втора сестра, тук дойде Руса и каза по църквите, се надига духа на Изавел. Една друга сестра ми се обажда, каза, брат Петър, сънувах сън много, в много домове, няма мир, защото в домовете е влезнал духа на Изавел. Каква беше Изавел? Езичница, невярваща, иска да води мъжа си към идолите, към лъжепророците. Какви беха нейните служители? Лъжепророци. И ние за това говорим. И за това говорим и по църквите. Лъжепророчество е да се говори, че Дева Мария имала 10 деца. Това е лъжливо учение. Лъжливо учение. И уния, които го поддържат, са Баалови пророци. И те трябва да бъдат изобличавани. И трябва да бъдат изобличавани. И като държат това учение и го защищават се и после ми изкарват мене, нали, че аз съм излагал, не, не съм казала такова нещо. Добре, че и други чуват това, което, нали, когато говоря с такива хора, и други чуват, за да бъдат свидетели, да има два свидетели. И тия хора, които казват, не съм казала такова нещо, правят Бога лъжец, правят мене лъжец и после, молиш се за мене Бог да ми изцери. И как ще ти изцери? Ти казват, че аз съм лъжец. Как ще изцери? И така, смирение. Имаме ли го? Много малко количество. И при мене е така. Не трябва да отговарям. Не трябва да отговарям на тия тук, където ме атакуват. Тия дето фърлят камъни по мене. Не трябва да се спирам, трябва да си вървам. Те да си говорят, те да си фърлят камъни. И на всичко отгоре да прощавам. На всичко да прощавам. Защо? Защото какво ще спечела аз, ако той, който ме е обидил или който ме е похулил, бъде отстранен или бъде погубен, какво ще спечела аз, ако той гори в огненото езеро? Какво ще спечела? Нищо. Той е мой сънародник, той може да е мой брат, може да е еретик, може да е сека, може да е антихрист, но утре може да стане по-голем християнин от мен. И ето колко са прости нещата по-надолу, апостола казва, жени, покорявайте се на мъжете си. Винаги, когато трябва да си погориш на мъжа си, ти мислиш, че си права, казваш, заради Господа ще се покоря на мъжа си. И ще види, че нещата ще се променят. Аз съм сигурен, че това, което ти мислиш, че мъжът ти греши, ако се покориш, Бог така ще го направи, че то не е грешното, то ще стане обратното. Защото Той променя обстоятелството, Той променя нещата. Той ги променя, когато ние се покориме. Покорявайте се. Мъже, любете жените си и не се огорчавайте поради тях. А на другия превод казва и не ги огорчавайте. Не дейте огорчава жени. Не ги, не им се карайте. Не ги ругайте. Не ги ругайте. Обаче, нека да има не само ругане, а има и какво? И шамари. Има и бой. Деца, покорявайте се на родителите си и във всичко, защото това е угодно на Господа. И това е заповед с обещание. Почити баща си и майка си, за ти добре и да живееш дълго на земята.
Бащи, не дразнете децата си, за да не се обезсърчават. Сигурен съм, че много бащи огорчават децата си. С това, че не знаят как. Децата искат да поддържат на бащите си. Те искат да правят това, което бащата прави, но не могат. И когато детето се опитва да го направи, бащата вместо му казва: ще станеш, ще го направиш, дай сега, да го насърчи. Абе, от тебе нищо не става, бе. Не е така, бе. Това не се прави така, бе. И го кастре го и той. И го съсипе. И огорчава децата и така. Ако го прави неправилно, ще му каже: е така, моето момче, е така ще стане, така ще се направи, дай да го направим. Но работата е в това, че сега децата няма какво да правят. Таблетите знаят повече от бащите си. Докато едно време, аз съм живял на село като дете и знам, че още малки, на 7-8 годишни, ние можехме да впрегнем каруцата и да отидем на нивата. Сам, на 7 години, на 8 години. Или ще водиме, или ще ореме, или ще косиме. Един полицай е срещнал възрастен човек там във влака. А вика: помниш ли, вика, там на село, при високите върви, беха се събрали тия косачите. И ти косеше, вика, сигурно си бил на 10, на 8, 9, 10 години. И като въртиш косата, вика, и си караш един откос, и ние си събрахме и гледаме, вика: гледай го това дете. Но на мене ми е правило удоволствие. Получавал съм удовлетворение от това, което работя. Сега тия деца нямат това удовлетворение. Те имат таблет, така. Да гледат разни истории, разни неща, и искам да ви кажа, че голяма част от тия неща, които и по телевизията върват, и по телевизиите, и по евангелските църкви, някои неща не са библейски, не са правилни. Затова пресявайте всичко, контролирайте децата си, защото те ще ги наглътат и после тръгват по разни ереси и почват да се препират и си съсипват живота. И така, отношението ни към началниците. Покорявайте се на началниците. Каквито и да са. А на друго място, особено ако са пък братя във вярата. Аз имах двама братя във вярата в моята бригада и трябва да ви кажа, че понякога не бех доволен от тях. Когато кажа на един от тези, това трябва да го направиш, той го прави. А моя брат в Господа казва: чакайте, само мен ли ще ме товариш с работа? А другите са натоварени с работа, а пък ти трябва да се палиш на работа. И почва да умува да се препира с мене, понеже ми е брат, понеже сме равни, нали, като в вярата. И трябва да ви кажа, че имаше тия вярващи хора, бях по-недоволен, отколкото от невярващи. Защото невярващи му каже, той го прави и казва: ето, майстор е готов, добре ли е направено, добре е направено, отиваме. Вярващи почва да умува. Ама защо на мен ми даваш по-тежка работа? Аз съм преценил на кого каква работа, кой колко може да работи. И затова внимавайте вие, вярващите, ако имате вярващ начало. Покорявайте се, казва, дори началниците да са какви? Опърничави. Да са опърничави, пак им се покорявайте. Това е угодно на Бога. И най-важно е, каквото и да работите, работите го като за Господа. На нивата ли сте, окупайте го като че ли е нива на Господа. В предприятието ли сте и правите и работите някакво изделие, правете го като че ли ще бъде дадено на Господа. И тогава ще бъдете отлични работници. Отлични работници, ако го работим и като за Господа. Защото ако така работиме, бъдете сигурни, че ще получим
наградата от Господа. А всеки, който върши неправда, ще си получи обратно неправдата. Това е живота. И ние някой път питаме, бе, защо това ми се случи? Еми, защото спомниш ли си, никога си този си отиде и Патчо му каза, преди 40 години Господ ми припомня какво съм съгрешавал. Като дете ми припомня Господ какво съм съгрешавал с отношенията ми, с моите съседи, деца там, кого съм оскърбил, кого съм ударил, какво съм направил, да се моля за тях, без да знам живи ли са, не са ли, какво става там. Но ако не се покаем, ако не ги изповядаме тия работи, ако кажем само Господи, прости ми греховете и не се опомниме, тия неща си стоят и ще дойде време един ден, когато ще трябва да плащам за това, за което не сме се покаяли. И сега е време за покаяли. Господи, прости греховете. Сега аз така не си вземах Библията, не си вземах списъка. Нали, бехме тук на сватба, тук на Витушка, на един ресторант. И списъка няма да го четеме. Ние го четеме всеки път. Ще се молиме. Ако има първо свидетелство, някой да прослави Бога, трябва да се научим и да славим Бога, за да може да се прославя. Господ ни дава, открива ни някои неща, помага ни, нали, за малки неща. Днес един брат каза, работил е с флекс, нали, има си очила, трябва с очила да работиш, защото той е тия частички са, те са огън. И викам, аз ще реза тук едно парче, няма да слагам очилата. И това едно парче като резна, едно като ме удари тук под окото, то е нажежено до не знам колко. Изгори ме, вика, обаче благодаря на Бога, че не влезна в окото ми. Можеше да ме ослепе от една немърливост. А ние това го правим, българите. Маска ще слагам, очила ще слагам. А тия очила са измислени за това. Каска ще слагам. Каска ще слагам началника на Пандурски там в Мездра. Каска ще слагам, като падна една търва, го удари по главата и тогава се стисне за каската и той. Нали? И такива за това. Нека да се смиряваме и да не се перчиме. Мога и без очила, мога и без маска, мога и без, нали, каска. Можеш, ама може и да пострадаш. Така и в живота. Нали. Същото, което става и по пътища. Виждате какво става всеки ден, катастрофи, избиват се хора, загиват. Главната причина е не спазване на правилата. Не спазване на правилата. Разбира се, има и друга причина. Тя е много по-важна, наследствената обремененост, кръвта вика за отмъщение. Между другото, там дето след Столник, където станаха две катастрофи, са поставили сега знак за бранен изпреварен. А там участъка е прав. Нали? И прав, вижда се, обаче една след друга стават катастрофите. Брат Христо има, каза, че там е имало паметник на някакви... Търсим го, не мога да го намеря. Помня като младка, там имаше паметник на някакви убити. Убити хора и кръвта века за отмъщение. И точно там ги муши лукавят, дай сега да ги изпревариме. Тия газ и насреща идва някой челен удар, ето, какво става. Сега са сложили знак, сега като ходих, забранено изпреварването. Добре са го съзили там, защото една, втора, трета катастрофа. Но причината е неспазване на правилата. Ако си спазваме правилата, лесно. Ако караме с 60 км, лесно ще спрем. Ако се е 160, по-трудно ще спрем. Дали? Шофьорите ще кажат, че е по-трудно. Добре, има ли някой, който да прослави Бога? Панчо, имаш думата, Панчо. Да.
Тази седмица срещнах една жена с бастун. И, а пък миналата седмица срещнах едно момче, което много силно хуцаше. И им казвам, абе хора, има начин да и на единия да се помолиш и да ти се оправи куцането. И на жената й казах, може да хвърлите бастуна. И тя каза, усъмни се така, вика, бе, много не вярвам. Обаче като се разболя дъщеря ми, отидахме в църквата и се помолихме, запалихме свещ и дъщеря ми се оправи. Ето викам, виждате ли, това е примера за вас, че може и вие да се оправите. И казах за наши примери тук за COVID, как е изчезнал за няколко часа, казах за 20 човека, 30, които са се изцерили от рак. Надявам се да е поел. По-интересното е за момчето. Момчето каза, че е сатанист. Викам, независимо от всичко, помоли се, пробвай, виж какво ще случи и ще разбереш, че има Господ. Само това му казах и го оставих. Не беше агресивен обаче. И слушаме и си остана на спирката и това беше. Но ако видите, казвам ви го, защото много пъти виждам куцащи хора с бастуни, разни в тежко състояние, а пък линейките, когато минават по улиците, викам, Господи, ако можеш, върни го този човек от гроба, да се покая и след това, ако искаш, му вземи душата. Това правя, ако искате. Освен това има 500 нарушения с тротинетки. Има сумата и ето днеска съобщаваха по новините, трима души са пострадали тежко и са в болница света. Страшно карат между колите, а и държавата е виновна, защото продава тротинетки, които развиват 125 км в час. Струват 8000 лева. И разни си купуват и карат по магистрали. Молете се за това. Бог да ви благослови. Кажи, брат Фрито. С Божия помощ карам 75-та година и ми изтече книжката, аз имам категория С, професионална. И нека ще кажа, за какво ти е С. Обаче така в сърцето се реших, викам, Господи, понеделник, значи понеделник бех на преглед, в петък колата я прекарах също на преглед. За една седмица получих категория С и колата ми влезе в движение. По-човешки това е невъзможно, чудо след чудо става. Отивам 18-та, само малко, 18-та поликлиника. Докторката очната я нема. Първо очната се отива. И преди това трябва да платиш 80 лева, без 2 минути година ще пеше 50. Добре, викам, ако не ми нощния, ти, ами, нема. Това е неправда. И говоря долу с администраторката, вика, няма да дойде очната, още една седмица. Ама ти колко си, викам, 75. О, ушния, като чуя 70 години, никви це. И викам, добре, благодаря ви, че ме предварихте. От 18-та поликлиника отивам на 17-та поликлиника, нашата поликлиника в квартал. И по пътя, като тръгвам, реших да... реших да питам, Господи, защо така ме заведе в 18-та, обаче чувам глас. Моли се, че тези нечестиви човеци, които грабят хората и се обърнали поликлиниките на, как се казва, търговия, както тук пише. Те са търговски. На фирми. Викам, добре, Господи, сега гледай, 17-та. 17-та. Нищо не плащаш, отидеш в първоносния лекар. Да ти прецени. И ако той те пусне, тогава плащаш 50, а не 80. И ми даваш. И отивам там, понеделник след обяда. Очната я нямаше и аз медицинско съм го попълнил. Викам, сега ще чакам, сега го трябва на жегата пак да имам. Отивам при ортопеда. Аз не правя разлика между хирург и ортопед, ама са ги измислили 6 доктора. Само зъболекар няма. Както и да е, няма да говорим. Се молим. Викам, докторе, да... трябва да чакам пак. Ако може, сега ме прегледате при... аз така иначе без да плата 50 лева, това не важи. Той е един млад човек. И какво сега? Ти каза за правил. Да махне така и на правилата. Не бе, докторе, покажи милост към мене. Правилата си остават просто милост на при една добрина.
Той помислям аз преди това се помоля, Господи, промени сърцето. Айде, вика, давай. Отивам при невроложката. Пак се моля, Господи, да мина предито, да не идвам утре пак в жегата. И тя на вратата вика, припадъци имаш ли? Викам, не, припадъци. Обаче, преди повече от 30 години съм имал припадък. Но това го забравих. А виж как те пита. Тя ме пита. А иначе от тия 10 години, понеже преди 10 години ми е книжката, сега изтича, 2010-та книжката беше за 10 години, сега от тук нататък е по 5 години. За тия 10 години не съм излъгал. Припадъци нямам. Хвана и подписва, викам, докторка, Бог да те благослови. Дойде очната, аз чакам да ми запалят една такава... Да гледаш, да. Да гледам, ама с топла светлина. Пускам на някакъв монитор от не знам каква е резолюция. Обаче, как стана, написа и благодаря на Бога, че минимум пак да горе це. Шофьор няма да ставам да карам товарни коли, но може да се наложи. Работиш. Да, няма да работя като шофьор, но може да се наложи да карам. Благодаря на Бога за всичко. Слава на името. Чудно съм, чудно. Няма това просто да кажеш. Да, кажи си тази. Аз също искам да благодаря на Бога за моя малкия, по-малкия син Иво. Да? Значи, вие знаете някой от тях, да? Че той пие и пуши много сериозно. Пие и пуши, вечерта се напива, ляга си и това е всяка вечер. Обаче той не можеше, в това състояние не можеше да стане сутрин. Той става след 3 часа, след обяд. Мъжът ми вика, кара се, какви са тия синове, какво още? Какъв си ти, еди, виж кой е твой приятел, виж он не по-прави, виж другия по-прави. Така, така беше. Обаче, това е чудо сега, което Бог направи с него, нищо друго не може, защото той не ходеше на доктор, не искаше и да ходи на лекар и да го караме, не иска да ходи въобще на лекар, до когато мога. И това е, до когато мога. Обаче Бог така направи, това е чудо, нищо друго, и то сериозно чудо, че той сега, как става, неговите пътища са неведоми на Бога, как почна да, ай, като ставаше, такава кашлица, че аз на други хора не съм чувала такава кашлица и не мога да издържам. И ние всички слушаме, на какво може да направим? Той кашля, но много време, но много сериозно. Ама много сериозно, като го слушаш. И аз какво мога да направя, освен само се моля да спаси душата му, да бъде до покаяние, а пък може и да го освободи от алкохола. Той сега почна да става преди нас. Преди нас ставаше, като вечерта пие и си пуши, продължава. За сега вярвам, че Бог ще го освободи, защото Бог го освободи от някога. Той имаше такъв проблем с хазарта. Той не можеше да излиза, всички пари взимаше. Това беше всички пари, до стотинка, че там на хазарта. Бог го освободил. Аз не знам как, но той вика ми, не знам как, обаче аз съм освободен. И сега той това го вижда, той това го осъзнава и го вижда, да става толкова рано и да отива да работи. Да отива да работи, откъде тая сила, как става, какво става и спря да кашля. Това, което то беше нещо ненормално, невъзможно. Той въобще става и не кашля никак. Никак. Това е чудно от Бога. Никакъв лекар. Сега Бог по някой път прави нещата... Да спре цигарите. Да спре, не знам, не пуши, продължава, обаче въобще не кашля. Аз вярвам, че Бог да се може... Не знаем, но във всеко събрание... Да го освободим. Иво, Цветелина и децата на Цветелина. Трябва да се молим, а Бог знае какво да направи. Да. Бог знае какво да направи. Той знае как и да се начи. Ти говорихме там. Благовест той казва, имаме 5 или 6 души в тая църква, които са бивши наркомани. И някои са много добри момчета вече. 5 или 6 души бивши наркомани. Обаче, казва, трябва да се работи с майката. Когато майката е здраво, е стъпила върху Библията и Евангелието, се моли здраво, синовете им се оправят. Всички тия синове имат майки, които са в църквата и са
много стабилно и викат към Бога за децата. Така че от тебе зависи. Викаш към Бога, Господи, аз не мога. Да, той е мъж. Казах, да. Не може да спи до 5 часа. Дигни го сутринта да върви на работа. И Господ му дигни нещата тръгне. А в това време ти се молиш. И ако има други такива синове и дъщери, майки, викайте към Бога, Господ е мощен да промени синовете ви, да промени, да промени дъщерите ви, зетевите ви и така нататък. Добре, има ли някой друг? Кажи, сестра. Искам да прославя Бога и да му благодаря за нормализирането на кръвната захарна майка. Тя беше с диабет, миналата година след като се разболяхме от COVID и бяхме в болница. Слагаше 4 пъти на ден инсулин, преди това пиеше само капчета. И въпреки, че слагаше толкова много инсулин, за кръвта й беше 26-27. Сега благодаря на Бога, вече има 7-8 захар и е само на лекарства и аз знам, че това е изцеление от Бога. Благодаря на брат Петър, на всички вас за молитвите за майка и за семейството. Слава на Бога, да е жива и здрава. А Славчо какво прави? Добре ли? Да, ми е добре, слава на Бога, всички са добре във всички. Добре. А тук е... Кризно. Да, аз искам да благодаря на Бог за изцелението на моята ръка. Ама аз нищо не чувам. Да, ами да, маска. Ами да, маска. Мине напред и тия маски не знам какво да ги правим. Тия маски са за градска транспорт. Те са за градска транспорт. Само за градска. Искам да благодаря на Господ за изцелението на моята ръка. Това се случи преди 3 седмици. Значи както си легнах през нощта, изведнъж усещам, че не ми стана нещо на ръка. И на сутринта, да, на сутринта стана неподвижна. Направо се парализира така. И така стоеше само на едно място и почнах, нали, да се чуди от какво е, дъщеря ми ме заведе на бърза помощ и след това, нали, така си изкарах цялата седмица, особено вторник, беше невъзможно. Значи, все едно някой ме боде с кожок и, нали, няма накъде да ходя и след това дойдохме, нали, така изкарах някак цялата седмица. И тук, нали, искам да благодаря и по молитвите на брат Петър Велев, нали, се молихме и Бог ми изцели ръката и сега е напълно здрава и няма нищо. Напълно здрава и подвижна и се движи все едно, никога слава на Господа не е имало такова нещо. Изчезна всичко и стана подвижна. Слава на работоспособна. Еми, благодаря ми на Бог. Благодаря на Господ. За слава на Господ. Една жена е попаднала, която не е, не знам да не е вярваща, но казва, че вярва, че има Бог, но не е покаяна жената. Вика, прочетах и книгата и съм много впечатлена за тия изцеления. Вика, ма аз не ги правя, а кой ги прави? И Господ ги прави цели. Е, да, ама, нали? Вие там се молите, ние се молим, ама Бог прави и целене. Добре дошли. Мерси. А Христи къде е? Христо мина. Ето е тук. Нема я. Ето я. Къде е? Ето я. Не е другата, не е едната Христина. Другата Христина, да се молим и за нея. Кристина. Да се помолим на Бога за нормализиране на кръвната захар. Благодаря. Не знаем на кой е, който и да е, да се нормализира и моята кръвна захар. Кръвната захар на сестра Пенка, на Полина майка й. Но трябва да намериме сладкишите. Да. По-малко сладко, защото кръвната захар, ако много обичаме да ядеме захар, се увеличава. Но Господ е силен да промени. Сега тази сестра, която се обади за майка и ще се молим за нея,
Открили се и рак на панкреаса, или не е точно на панкреаса, но до панкреаса. Ще се молим и Господ да ви даде. Тъй говори директно, да разбере, че трябва да се отрече от тая ерес, ереста за братята и сестрите на Исус, че ги е родил от Дева Мария, ако иска да има успех. Ако държи тая ерес, оскърбяваме Бога, оскърбяваме Исус, оскърбяваме Дева Мария и не може да имаме, не може да имаме успех. Директно го казвам, нека ме чуят и пастири, и владици, които искат каквото ще да правят. Аз съм твърдо убеден на сестра Нежана, Господ и се яви на сън и каза, нямам такива братя и сестри, нямам сестри и братя по плът. Моите братя и сестри са ония, които слушат Словото и го изпълняват. Това са духовните мои братя и сестри. По плът няма такива братя. Разберете го и не ги слушайте тия еретици, защото си навличате проклятия и няма да стане. Апостол Павел е изговорил анатемите. Който ви проповядва нещо по-различно от това, което ви проповядваме, което е записано в Библията, да бъде анатема. Край. Кажи, сестра. Аз искам да кажа по този въпрос. В сряда, като бях там Божията църква, Румен нападал брат му. Бях си малко хора и той вика, нека някой нещо да каже, да попита. И аз реших да попитам, да го попитам за братите и сестрите на Исус. А той каза много, много, как го каза, много ценен въпрос задаваш. И обясни, почна да обяснява, нали, че те не са му братия, че те са му близки, че те са му братовчери. Обяснява ги тези неща, обаче накрая каза това, което на мен не ми хареса и каза, да, ма то това вика, не пречи за спасението на душите. Едва искам е браво. Пречи. Не, е браво. Пречи за душите. Пречи, нали? Думата анатема какво значи? Отлъчен от Христа за вечността, да, без право на помилване. Това значи анатема. И който ви проповядва тия учения, това не пречи, и онова не пречи, и това не пречи, пречи, всеки грах пречи. А затова искам да попитам с някой, така си говориме. Ти си го казвал, но може би някой не са го чули, аз специално съм го чула и съм го разбрала. Тези, които ходиме при такива църкви, примерно, където се проповядва тази ерес, трябва ли в момента, когато го чуеме този пастир, че проповядва това същото, този момент ли трябва да излизаме веднага навънка? Да, питам, защото не си споделили. Да, добре. Споделили сме с някои, които ходят на църква. Еми аз ще ти кажа какво съм направил. Дали трябва повече да не ходим там? Какво съм направил аз? Това въпрос го задаваш след, може би, десетина години питане. Еми не, вчера си говорим с хора, които все още не сме го разбрали. Не са го разбрали, друг ходят на църква. Или реагираш и... И ставате са участници с тия редици. И да не ги поздравяваме, да, това го знам. А значи фактически всички тези, които проповядват тази ерес. Вижте сега, това е, искам да ви кажа, ние много се радваме на това, че има християнска телевизия. Но и по християнска телевизия отпре на време може да кажат същото. Веднага го гаси. Веднага го гаси, защото ставаш се участник. Най-малкото това, което ще стане с тебе, че ще си легнеш или ще седнеш и ще започне дявола да те атакува с тая мисъл. И ще те атакува първо, ами може па и да е така, а може и да не е така, но ако не е така, па най-малкото е да го съдиш, то дето го е казал. Затова по-добре не ги слушайте. И това е отговор. Ако знае, че той е проповедник, проповядва тая ерес, не имаш работа там. Три пъти можеш да му кажеш и да се отстраниш. Това е заповедта. Апостол Павел казва,
еретик три пъти, като го посъветваш, отстрани се от него. Ако ти продължаваш да ходиш и да го слушаш, той еретик, ти ставаш съучастник. Искаш, не искаш, не ставаш съучастник. Защото такъв дух ще дойде в тебе. И сега отговора на много хора, и тогава къде да ходим? И ще ходиш там, където се проповядва чистото Евангелие. Не е верно, че няма в България места, където да се проповядва чистото Евангелие. Ще си съберат пет души, които сте убедени, че това е така и няма да ходите, защото ставате съучастници. Сега, с мен се случи така, че когато чух един пастир на Бачо Киро да говори подобни неща, аз станах и излезнах. А след мене половината църква е излезла. И следващия път ме извикаха пастирите и ми казват: ти защо излезна миналия път? Ми защото не съм съгласен с това, тая ерет. Съгласен, не съгласен, ще седиш тук и ще слушаш. Защото даваш лош пример. А като не си съгласен, после след службата ще дойде да ми кажеш. А няма да правиш демонстрации, да излизаш сам и да поведеш и другите след тебе. И добре, аз си съгласих. След това ме извика втори път, същата църква, и да ме съветват. И ги попитах: да идвам ли на църква? Ще идваш, но ще мълчиш. Но когато излизах от църквата на вратата, чух Божия глас: излез от тук! Бог ще ти каже, моли се ми също, да идвам ли тук? Да се нервирам. Да идвам тук и да се нервирам. Излез от тук. Когато един човек проповядва ерет, не може. Ние ставаме автоматически, ставаме съучастници. Знам, че много от вас не са съгласни. Ама тогава да напуснем и църквите. Ама то това е задачата. Качват на амоните атеисти, те почват да проповядват лъжливи неща и хората се пръскат. Но знаете ли какво, когато се пръснах, какво стана? Какво стана? Започнахме да се събираме по домовете. От една църква станаха 100. И тогава беха пратили 10 души в тая църква, а в тия 100 трябва да пратят от Държавна сигурност още 100 доносни. И те разрешиха отново да се събират хора. Разбирате ли какво става? Духовна война е. Духовна война е. Аз не мога да слушам някой говори по телевизията неща, които са противни на Словото Божие, аз да го слушам. Защо да го слушам? Защо? Аз го знам, че той лъже по мен. Той не е убеден в това, което говори. Той не е убеден, то му е наредено да каже това и хората ние да се караме и да се бием. Но така ще бъде. Исус го казва, не аз. Ще дойдат много лъже учители и лъже пророци. Много, не един, не два, много. Много лъже учители. И ето лека по лека тия ереси, които дойдоха тук за просперитета, почнеха да свиват знамената. Спреха да говорят за просперитет. Защо? Защото народа почна да ги изобличава. А ако продължаваме да ги слушаме и да седим и да, така е, правилно е, нали, така е, християните няма да имат проблеми. Не е верно. Християните ще имаме проблеми, ако сме истински християни. А няма да имаме проблеми, ако не сме истински християни. Тогава няма да имаме. Ако мене гониха, и вас ще гонят. Ако мене оплюха, и вас ще оплюха. Ако мене убиха, и вас ще ми убиха. Ако мене преследваха, и вас ще ми преследваха. Ако моето слово спазиха, и вашето ще спаса. Това е духовна война. И ако истинското слово е в нас, чакайте хули, клевети, гонения, заплахи и така нататък. Обаче не се бойте, защото Господ казва: радвайте се и се веселете, когато кажат една лъжлива дума против вас, заради това, че вие сте застанали на основата на истината, основата на Божието Слово. Радвайте и за това ще кажа, нали, ето, когато Димчо се обади Първа евангелска, веднага на другия ден имаше проповед против него. Защо? Обаче Димчо не трябва да се притеснява, а трябва да се радва.
Боже, благодаря ти! Защо? Защото му каза истина. Като му каза истината и той вече след това почна да, да лъжи. Да лъжи. Направо лъжи, да вон неща, които той не го е казал. Защото нали, аз бех там единия път, когато заедно се разправяхме. И да с такива хора казваш му и се отстраняваш. Не може, иначе става съучастник. Става съучастник и тая ерес те води към, към ада. Това е истината, не се заблуждавай. Добре, така за ересите, но пречи на спасение. Пречи, ако проповядваш ерес, попадаш под проклятие. Жалко е, че евангелските църкви не четат решенията на вселенските събори. Решенията на поместните вселенски събори са одобрени от нали, тия вселенски, общите вселенски събори, защото те са преценени и са одобрени. Който проповядва да не се кръщават деца, да бъде анатема, отлъчен от църквата, отлъчен за вечността от църквата, който проповядва да не се кръщават деца. Ти може да не си кръстиш децата, нали, Господ не те кара на сила, но ако проповядваш да не се кръщават, това вече ти се отлъчваш, ти се само отлъчваш от църквата. Ама некъв си Вселенски събор там решил, ами решила и това решение стои. Това решение си стои там. А това, което е записано в Галатяните, то седи в Библията. Дори ангел от небето. Ако един ангел дойде и каже, не си кръщавайте децата, да бъде проклет. Значи то ангел е ангел сатанин. Да бъде проклет. И затова не си играйте с огъня. Не си, ама то това не пречи. Какво пречи? А какво пречи? Недаването на десятъка, нали? Ако не даваш десятъка, отиваш в ада. А ако проповядаш ерес, няма проблем. Добре. Още една бележка ни дойде тук. Брати и сестри, да се помоли за Преслава на 15 години, която е в болница. Мононуклеоза. Какво е това заболяване? Мононуклеоза. Гнойна ангина, възпалени лимфни възли и висока температура. Добре, слава ви, че е Преслава. Ами да се изправим. А искам да кажа на Райно, да кажи Димитър ме предупреди, ме помоли, да се помолиме, че е изгубил документите, всичките документи. Кой? Райно, да кажи Димитър, мъжа й. Мъжа й, добре. Мъжа й си изгубил документите, да се помоли Бог да ги открие. За брат Мирослав да се помолим, децата му пътуват за България утре, да бъде безпрепятствено всичко, нали, той се безпокои за как самички ще бъдат. Няма добре, да брат, брат Христо, дай ми тази такова и ги чети, защото всеки път ги четем, губиме маса време. Лора, какво става с желязото и с кръв? Бях в болница, ама сега искат още изследване и трябва и преглед да отида, нямам при кой лекар, че тази отиш в постов помоля. Друга, те слагат заместник. Ама пак трябва да жихвата нова такса, за първо личен предмет и така ми ги разиграват. Какво сега се разбрах? Трябва да ходя на доктор, но няма лекарката в отпуск. А, лекарът е в отпуск. Господи, ето събрани сме Твоето име, Ти знаеш всички хора. Аз забравих списъка, брат Христо има тук един списък. Ние те молим за всички тия хора. Те са представени един път, два пъти, пет пъти. Ние те молим отново, Господи. Помилвай ги, благослови ги, изцери ги. Амин. Разреши проблемите им, но най-вече им дай дух на покаяние. Амин. Дух на смирение. Амин. Да се откажат от себе си. Амин. Да се помирят на мъжете си, на началниците си, на бащите си, амин, на близките си. Господи, моли ви те да напуснат, Господи, всяко място, където има грех, където има изопачаване на писанията, където има хули против Святия Дух. Моля те, Господи, да помилваш
целият твой народ. Смили се над България. Опази България, Господи, от бури, от урагани, от горещини, от земетресения, от война. Ето, някои повдигат въпросите, там гледах по телевизията, малко погледнах, има опасност от атомна война. Ние те молим, Господи, не допускай да бъде избит толкова много народ, да загине заради амбициите на отделни човеци. Вразуми ги тия човеци, но всичко е под твой контрол. Молиме те да ми помогнеш да оправим живота си. Да изправим живота си пред Тебе. Молиме те, Господи, сега предаваме нашите сърца в Твоите ръце. И те молим и да ги осветиш, да ги поръси с Твоята кръв. Амин. И да очистиш сърцата ни. Амин. От всякаква заблуда, от всякаква ерес, Амин. От всякаква лъжа на Антихриста и на лъжепророка, Амин. Които се развихрят и целият свят. Моля те да изобличаваш всички фалшиви проповедници, учители, свещеници, владици, които са се вмъхнали по църквите и проповядват пагубни ереси. Разкривай ги, изобличавай ги. Молиме те, Господи, да се проповядва чистото и пълно Христово Евангелие, за да се спасяват нови и нови души. Отварай врати пред нас. Утре, неделен ден, моля те, отвори врати за благовестие на всеки един от нас. Молиме те за това момиче Преслава, която има проблем, и цария, Господи. Молиме те за всички тия написани в този списък, разреши проблемите. Молиме те за брат Мирослав, разреши проблемите му, и те молим и за дечицата му, които пътуват за България. Бъди с тях да пристигнат живи и здрави в България. Молиме те за всички, които пътуват в момента по пътищата. Опази ги от пътно-транспорти, происшествия, аварии и катастрофи. Които пътуват по море, опази ги. Които пътуват по въздуха, опази ги, Господи. Молиме те, Господи, благослови нашите брати и сестри, които са болни, по болничните легла или по домовете. Молиме те за брат Илия и цари простатата жлеза и цари го, Господи, помилвай го. Молиме те за всички други, които имат проблеми с здравето, докосни ги сега и помилвай ги. И сега призоваваме Твоето присъствие тук на това място. Дойди, Души Святи, в името на Исус. Дойди, Ти си Бог, Ти си всемогащ, Ти си животворящ дух. И затова Те молим и с Твоята сила, мини от Тебето на главите до петите ни. Амин. И изгори всяко враже присъствие. Молим Ти, Господи, унищожи всяко присъствие на противника и изцерявай. И премахвай главоволия. Амин. Изцерявай очи. Амин. Изцерявай уши. Амин. Изцерявай гърла. Амин. Изцерявай носоглотки. Амин. Премахвай и изцерявай синузите. Амин. Слава да бъде на името Ти, алилуя! Алилуя! Изцерявай бели дробове, изцерявай панкреаси, изцерявай стомаси, черва, изцерявай генитали, изцерявай простати, изцерявай бъбреци, изцерявай кости, изцерявай стави, изцерявай сухожилия, замахвай артрити, колити. Слава да бъде на името Ти, алилуя! Топявай туморни образования, топявай ракови образования. Господи, молиме Ти за тази жена, която има образование до панкреаса, Ирена. Господи, помогни, дай сън, видение, откровение, да види, да познае, да разбере, че са я излагали лъжепастирите и има такова пренебрежително отношение към Христовата майка. Това е причина и царението.
помогни да се смири и да извика там Христовата майка, прости ми, майчице, Богородице, за да бъде простена. Амин. Гордостта и пречина и царението, помогни Господи. Молиме те за всички уния, които викат към Тебе денем и нощем за децата си, за синовете и дъщерите си. Опази ги от света, опази ги от сатана, опази ги от греха. Молиме те за децата на България, Господи, пази ги. Господи, света върви където не трябва. Днеска бех там и видях неща, които се отвръщавам, но хората мислят, че това е модерно. Моля те, помогни им да се свестат и да се опомнат точно тия, които ги срещнах. Да се опомнат, да свестат, защото пътуват зада. Моля те си, Господи, пази най-маничките в детските градини, да не ги заквасват с разни фалшиви учения. Помогни ни, Господи, те моля, благодаря ти за разкриването на тия неща в моя апартамент, ако има и други неща, да бъдат очистени домовете ни от еретически, от безбожни учения. Господи, християните, да помним и да знаем, че трябва да прославяме само този, който е най-велик и това е нашия Бог. Нашият триединен Бог и всички други сме грешници. Помилвай ни, благослови всички свещеници, които верно проповядват Словото Божие, всички пастири, които верно проповядват Словото Божие, они, които го изобличават, разкривай и изобличавай лъжите им. Моля те всички ереси в България да бъдат разобличавани, разкривани. Моля те и отстранявани от тавоните. Слава да бъде името ти. Молим те, Господи, за нашите управници. Молим те, Боже, за такива управници да ни благословиш, които да са готови да се отречат от себе си и да се интересуват и да работят за благото и за доброто на Твоя народ. Помогни, Господи, и в управлението. Ето, предстоят избори. Не допускай Твоя народ да се подлъже отново и да избере фалшиви депутати. Хора, които много обещават и малко вършат. Мъдрост дай на избирателите. Мъдрост дай на избирателите да познават. Ние те молим и тези, които са лъжливи, при техните реклами да се разкриват, че са безбожници и антихристи, за да може народът да не ги избира. Слава да бъде името ти. Сине Давидов, смили си за нас, за нашите домове, за нашите семейства, за нашите роднини по плод. Привличай ги към себе си, спасявай ги. Слава да бъде името ти. Сега всички заедно желаем да ти се помолим с молитвата, с която твоя син ни е научил да се молим. И като се молим да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божия, Единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен,
роден, не сътворен, едино същен с Отца и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Светаго и Дева Мария и стана човек и бе растна за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията и се възнесе до небесата и седи от място на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край и в Духа Светаго Господа животворящия който от Отца изхожда Буду се покланиме и го славиме на равно с Отца и Сина и който е говорил чрез пророците пред нас святата Вселенска и Апостолска църква изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Господи, издигам тези дрехи пред Теб, за да ги осветиш. Ти си Дух, който изпълва цялата Вселена. И мили през тези дрехи души святи и освети ги, и когато бъдат поставени върху телата на болните. В името на Отца и Сина и Святия Дух заповядвам на всички болестни, зли и чисти духове. Напуснете телата им, напуснете душите им, напуснете духовете им, напуснете домовете им. В името на Исус разпръснете се и изчезнете като дим болестни духове. Амин. Слушава се моли за управниците, ми се приспомни, защото на мен така, на мен си ми е вложено сърцето. Това, което ти казал управниците, да мисля за народа, ваше добро народа. Ако почнат да го правят, веднага ще има съпротива срещу тях. Почнат да се почнат, това ми е едно. Дигнат само съпротива, ама Бог е по-силен от съпротивата. Те само да почнат да го правят. Да имат само страх Господен. И друг страх да няма. И милост към сиромасите и ще почнат да правят добро за България. Така ми е открито. И така и съм мол аз. Имам някъде, съм ми избрал камъна, открито ме една 20 на стихова, ама сега няма да ви занимавам, които пишат какви господински управници. Пишат така, престолът, Боже, престол на правда, възлюбил си правда, намазил си на честие. И после каза така, тези, преразказвам, тези, които управляват на човеци, трябва да бъдат праведни, да вършат правда. Ама има условия. И така пише, искайте и ще ви се дадем. Искаме, Господи, искаме. Ама има условия, брат. Не спора, не спора. Народа казва там един пророк. Да беше ми слушал моя народ Израил, тия дето го притесняват и го експлоатират, щеха да дойдат да му се умилкват. Да, да му се умилкват. Щеха да дойдат да ти се умилкват на сиромаси. Ама народа трябва да се покае. Народа не се кае, народа краде, лъже. Маже и дай ни добър управници, които да ни помагат. Еми как да ни помагат? Вакум 1.12 каза, че ти си ни ги дал, Господи, за наше наказание. Такива управници лоши. Така е, така е. Знаете, че ако имаме лоши управници, значи народа си е виновен. И затова се мога помилост да бъде. Така. За избирателите, ти каза избирателите да ни се вложи в сърцето, така, така. И тогава ми е това, искайте да искаме, пак да искаме добри управници, независимо от това, това значи милост. Нали ти казаш и той пример с Наполеон и това там, дето заспал на поста. И той казал разстрел, обаче майката некъде била близко и отива при Наполеон. Милост. Милост императорът. Няма милост, той заслужава смърт. Не заслужава милост. Не заслужава милост. А милостта заслужава ли се? Така и ние. Милост Господи. Милост да викаме и това. Няма. Добре, спасибо. Ще повторя
виденията от първата молитва те са само няколко. Значи Господ да се доближи до нас. И един самолет кацна до една църква. Мъжете да обичат жените си и жените да се покоряват на мъжете си. Чувам една дума гордост. Преди молитвата, преди богослужението се молихме за Гергин, за разрешаване, понеже има големи проблеми, здравословни и други. Го виждам на колене, се моли, преклонил глава и чувам да се изповяда по мирния договор. За Мирослав виждам една линейка, такава Volkswagen линейка, с голям червен кръст. А за децата му, които ще пътуват до България, видях един кацнал бял гълъб. Тази жена, която е оскърбила девата, излетя черна птица. Да се махне това демон от нея. Може би. Ще се махне, да. Изобличение на ересите. Значи виждам един огромен полк войници да марширува в строен ред. Така. И за дрехите, един лекар, аз си миналия път във вторника го видях, един лекар очаква своите пациенти, облечен мъж в бяла престилка и с шапчица на главата. По повод на управниците искам да кажа нещо. Не знам дали ви прави впечатление, последните няколко парламента бяха кратки. И прави ли ви впечатление в следващите парламенти, какво се получаваше? Доста от тия, които влязаха в парламента, бяха изметени. И сега е в последния парламент, който е. Той не е случайно кратък, защото макар и чрез нечестиви човеци, понякога Господ прави добри неща. А сутринта чух, че едни, които бяха преди, са се отказали въобще да кандидатстват до парламента. Амин. Така че Господ действа. Понякога и ти казваш, че чрез нечестиви човеци могат да се случат добри неща. Господ да ги принуди. И още една прослава на Бога искам да кажа, да благодаря много на една моя колежка. Аз нямам личен лекар, обаче трябваше да отида да ми промият ушите. И отидах и чета в нашото ДКЦ, чета там бележките, какво пише. И виждам платен прием 300 лева, викам, няма проблем, отивам, влизам, колежката ме прегледа, видя, опита да направи нещо, не ставаше и ме посъветва какво да направи. Отидах следващия път, направи каквото трябваше да прави, резултата беше отличен, не ми взе една стотинка. А прегледа беше платен, ето както при брат Христос се е случил. Бог да я благослови. Амин. Амин. Ако си казал, че си медицинско лице, може заради това да е безплатно. Той не е медицинско си да лице, но не имаш и специалист. Аз не мога да взема направление, защото нямам личен лекар. За тези, които са лъжливите, в смисъл пастрите, които проповядват нещо, да, като пътеволната звезда, така някакъв паметник, сякаш ми пътеволната звезда в движение, но вместо звездата, петолъчка отпред, като паметник такъв. Ами, усещате ли си, що ме петолъчка, какви са тия еретици? Лъжи. Те са внедрени. Ти толкова добре го каза, какво са направили в църквата с тебе, нали, как какви условия са ти поставили, как, нали, трябва да стоиш, да не излизаш, защото другите по тебе ще тръгнат да излизат и те. Също като условията за партийно събрание. Това са като на партийно събрание. Това са изисквания на партийна дисциплина. Ами такава, такива условия са им поставили. Ако искаш да бъдеш пастир, нали, ще проповядваш това, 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 това и еди какво си. Сега, казвам ви една истина.
много преди да направят българска християнска телевизия, мен ме извикаха и брат Лазар в една телевизия, която се намира на Красно село. Е на Красно село на Овча купел. Там е сградата. И ни предложиха една турба, кожена турба с пари, да направим християнска телевизия. И аз попитах какво аз трябва да правя. Ами, аз им казах, че моето служение е такова. Господ ми е казал от първата глава на Матея, то 21 глава, 22 стих, или беше обратно 22 глава, 21 стих на Откровение, наред. Да. Това е Новия Завет. Никакво прескачане на една или друга глава. Защото аз много пъти ви питам, вие чували ли сте това нещо да се чете по евангелските църкви? Не, нема и да чуете. Чували ли сте това, което Исус попита апостол Петър? Симоне, от кого събират данъци царете? От синовете или от чуждите? Мисля, че от чуждите учители. И така синовете са свободни. Това нема да го чуете по-вольно. А ще чуете. Вие сте задължени да давате десятъци. Десятъците са наредени от Бога. И който не дава десятък, краде Бога. Краде Бога. Да. Аз ви казвам, никога през живота си не съм давал десятък на баща си. И понеже Бог е моя небесен баща, не му давам десятък. И знам, че той не ми се сърди за това. Напротив, изсипва ми и ми разрешава всички проблеми. Където се появи проблем, веднага се решава проблем. Той се грижи за нас. И затова петолъчките, скъпи мили сестри и брати, петолъчките, това е. И сега питаме една сестра, имам тук един чершав с петолъчки, какво да го правя? И свърли го веднага. Ама не, не може ли да се пребойдиш? Абе не може би, свърли го ми, за какво ти е тоя чершав? Абе свърлете ги тия боклуци. Разберете ми, ама гледате, Кремъл, нали, там с петолъчки, ама носи проклятие на Русия. Ето аз ви казвам това, което чух. Небето полага старание за спасяването на Русия. За спасяването на Русия. И това, което видях, намирам се над небето, над град София. От Стара планина нагоре, Румъния, Украина, Русия, Китай, Япония, всичко се превърна в пустиня. Вие не може да си представите какъв ужас изживях. Пустиня с пясъци, планините в пясъци. И след това ми се показа надолу Пакистан, Иран. И там някъде планините на Иран един престол. Нали, златен престол и целият затрупан в пясък. И това е една страшна картина. Ще унищожа това извратено и нечестиво поколение. Това не знам. София и тук Софийско поле останаха. Дай Боже да останат и другите. Същия сън го сънува баща ми. Небето полага старание за спасяването на Русия. 1982 година, на 25 април, съм чул глас, стани и се моли за Украина и Русия. Записано е, ако имате книжката, втората книжка, второ издание, на Изцеление чрез вяра в Бога, там е записано. Мисля, че беше на 82 страница. А тя е издадена 1993 година. Станете и се молете за Русия и за Украина, защото Небесното царство има съд над Русия и над Украина. Да ви кажа ли какъв е съда? Знаете ли колко народ са избити? 60 хиляди! Да. Това е свидетелство на генерал
как се казваше... Лебед. А? Генерал Лебед. Генерал Лебед, 60 хиляди руснаци и украинци са избити и кръвта им вика за отмъщение. А този Патриков, как се казваше, ти ми даде... Климов? А? Клим. Климов ли? Климов. Григорий. Полковник Климов е от 13-ти отдел на КГБ. 13-ти отдел на КГБ си занимава с побъркване на хората. Облъчване, хранене си за топи и побъркване на хората. И той човек е бил на 13-ти отдел и е написал така дебела книга. И колко народ са унищожили, и аз питам един полковник там. Абе, другаро полковник, виж какво пише господин Климов тук. А да бе, ама той вика е такъв, как го нарече? Предател. Не предател, а такива, как ги наричат тия, дето са напуснали България на време? Невъзвръщенец. Той е невъзвръщенец, вика, що ще го слушаш с него? Ама той е работил в 13-ти отдел. Еми кръвта на тия хора вика за отмъщението. И Господ каза, нито една капчица паднала на земята, няма да остане без наказание. И какво трябва да правим? Руснаците да се покаят, украинците да се покаят, романците да се покаят. И не знаем, че Ушеско колко народ е помел. А българите? Да. Колко свещеници, колко пастири? Къде са отишли тия? Колко народ? Аз си спомням само за това. Осъдиха тук двамата брата Количеви, Димитър и Христо Количев, и осъдиха на 8 и 6 години затвор. И като ме разпитваха в Държавна сигурност, ми предлагаха едно... Предлагат ми работа. Вижте работа, каква? Да стана пастир в тази църква, Конглешанската или 50-та, срещу един подпис. Викам, прочетете ми какво пише на молбата. Молба от Петър Иванов Велев, до началника на градско управление, или беше, не, на Държавна сигурност, директно на Държавна сигурност. Другарио началник, моля да бъда прият за ваш сътрудник. Обещавам безпрекословно да изпълнява вашите заповеди и наредби. И подписвай и те назначаваме пастир в 50-та църква. Ели пастир в Конгрешанската църква. Викам, не мога да подпиша. Защо? Защото не искам невинни хора да страдат. И ние не искаме да страдат. Така ли? Вие не сте. Къде са братята Количеви? Еми в затвора. А защо съм в затвора? И как защо бе? Те развиват трескава религиозна пропаганда. Разбирате ли? Брати и сестри, че не може да развивате трескава религиозна пропаганда, иначе отивате в затвора, иначе заминавате там. Или пак ми се случва нещо друго. Еми, кой знае колко народ си е заминал тайно, е ликвидиран, като Фоти Янев. Ето казва ми Фоти Янев, сънувах сън. Сега гледам едно момче, се казва Кюрчински, някакъв футболист ли е. Кюрчински, а аз тогава сънувах сън, че съм на кръстовището между Долно Камарци и Горно Камарце и изкопан е голям гроб. Там стоят Фоти Янев и Костадин Бранков и пристига един мъж и казва, аз съм Атанас Кюрчински. Аз съм представител на Петолъчката, а те са представители на кръста. Те ще трябва да умрат. И аз отивам и казвам на Пранков, казвам и на Фоти Янев. Пранков се скри, изчезна некъде. А Фоти Янев се качи на авона и каза. Другата неделя, брати и сестри, ще продължим, ако е Божията воля, ако сме живи и здрави. Ако пък Господ е решил да ме прибере, аз съм готов. Тръгва си към дома, пада пред Пирогов и умира. Какво е станало, не знам. Но аз сънувах, че го облъчиха с някакви лъчи и той падна и умре. И след това, ако сънувам, дали, и го питам, като знам, че когато Фоти Янев проповядваше на Бачо Киро, отвънка на тротоара имаше хора. Разбирате ли?
а те за това, защото народът го слуша и му вярва. Брат Поти, как е там? Много съм зле. Денонощно вали огнен дъжд върху главата ми. Какво се е случило? Езекил, 18 глава. И коя беше там още? 8 ли беше? Ако кажеш на некой човек, че го, пред, че го, го грози опасност и той вземе мерки, той ще живее. Бранков взема мерки и след това живе сигурно още 30 години. Ако той не вземе мерки, ще умре, защото не е повярвал, не се е покорил и кръвта му ще бъде върху главата му. Ето какво значи кръвта върху главата му. Да му тече огнен дъжд на главата му. А тия, които убиха Фоти Янев, къде са? Как си мислят, че така ще им се размине? Ми, не може. Не може. Покаяние. Покаяние на убийците. Господ ги чака да ги помилва. Чака ги да ги помилва. И затова ние продължаваме да се молиме. Молете се за руснаците, молете се за украинците, молете се за румънците. Молете се за българите. Молете се, брати и сестри. Бог нареди, между другото, ти каза за тая Валх ли беше името на този свещеник. Валх, Валгурев, Валх, Валх, защото от Валханалия. Вак, Вак. А? Вак. Вак. Да. Ами има такъв това. Житята на светиите има такъв мъченик. Да. И той на времето, когато са имали по 10 деца, родите се детето, на тая дата пише мъченик еди кой си. И те окръстават на датата, на която се е родил. И затова има такива имена из България, дето не са български, а са византийски, или са такива по-според. И така, брата и сестри, моля ми се, молете си за Русия, молете си за Украина, молете си това безумие да спре. Молете си за това безумие, защото сънувах сън, извинявай, че те държа тук прав. Сънувам, че ме поканиха в Народния университет на някаква лекция. Ще дойде един специален човек от много високо место да ни говори. И този човек дойде и ни каза: не мога да говоря в университета, защото е пълно с послушвателни устройства. Елате с мен в градината. И отидахме срещу Кино Левски в градината. И той казва: има страшен план за световна война. Има страшен план. Молете се, молете се, той план да бъде осуетен. Защото ви казвам, че ако научат какво съм ви казал, ще ме ликвидират. Не знам кой е той. Разбирах, че той е някакъв професор, някакъв академик професор, който е, се намира на най-високо място. Има план за световна война. И тая война, представете си какво ще стане. Това, което видях около Нова година. Румъния, Украина, Русия, Китай, Индия се превърнаха в Сахара, в пустиня. И Иран. Какво означава това? Означава атомна война. Прочетете си 15 глава от трета книга на Ездра. Тя не е канонична, но прочетете и ще видите какво пише там. В едно село ще останат двама души. И аз често чувам по телевизията. В северо-западна България, в село Едикоесо, са останали само двама души. В едно село вече са останали двама души. В още едно село една баба живее там само. И ето тия неща почват да се изпълняват. И затова
Работата е много сериозна. Молете се, Господи, упази България. Молете се за тия руснаци и украинци. Благодаря на Бога за тая книга, която попадна в ръцете ми, за да видя колко украинци са умрели за България. Колко украинци племен е паднал за този Осман Паша е пленен от украинците, а не от руснаците. Украинци са го пленили. Но руснаците са писали повестниците и тогава се е надигнал голем шум в цяла Русия. Бе, чакай бе, те украинците превзеха племен. И тогава дават 27 георгиевски ордени, най-високото отличие е георгиевски орден за храброст на украинците. Затова, моля ви се, не взимайте страна. Не дайте взима страна, защото това е духа на антихриста. Директно ви говоря. Ще закъсате и ще се чудите как да се оправите. Никого не осъждайте. Не съдете руснаци, не съдете украинци, не съдете. Не се занимавайте. Молете се. Молете се Господ да се измири над Украина и над Русия. Защото е надвиснала страшна опасност. Те си мислят, че станеме световни господари. Ще станете световни господари над Сахара. Да. Над Сахара, над пустинята. Да. Каква полза от това? Ние трябва да се да проповядваме и да се молиме за мир. Мир над близки и далечни. Царете и управниците замислят войни. Замислят световна война. Замислят това преди два дена и се открива, че управниците замислят световна война. Добре, казвай да там. За сестрата, която там е... Рак. Не, за против Дева Мария или какво беше. Една страна, която била против Света Богородица. Да, тя е същата. Да. Да. Една батерия такава, нали, смисъл на, на чешма, която кранчетата се въртат, обаче нищо не става, нали, не тече водата. Един катинар, който е с инжир вързан около нея, такъв стар катинар. И така по едно време самия катинар се отключи, не знам, може пък и да е за добре. А разби ли катинара нещо? Не, просто се отключи. Сам се отключи. Това е стара ерес, която тя се е заключила, като проповядва тая ерес, че Дева Мария е родила и други деца. И върти чешмата да пусне вода, но няма вода, защото тая ерес я е заключила. И директно трябва да, ако ми чуете, ме слушат, ако не се отрече от тая ерес, директно трябва да се моли, да й прости Света Богородица, Дева Мария, за това, че я е нарекла с някакво име там. То не е... Това е грях да се нарича това име, да се изговаря в църква. И сега е болна от рак. И дъщеря й вика, а майка ми не може да каже тези думи. А телефона ми беше с... на... Кажи го, де? Говорител. На микрофон. И други чуха какво каза майка. От това просто се амбицира, нали? Изговори думи против Дева Мария. Абе, как може една християнка да изговори дума против Дева Мария? Ами тя каква е, ами тя каква е? Ама ти каква си? Ти каква си? Аз какъв съм? Как ще се сравнявате с Дева Мария? Абе, къде сте тръгнали, бе? Ей, хора! Избрана единствената жена, единствената жена, която от всички жени, които са живяли на тая планета, да се роди от нея Божия син. И ти си отваряш устата да говориш против нея. И после, Господ, защо не ме е изцелял? А как ще говориш против нея, бе? Къде си тръгнал? Казвай на там. За Мирослав, едно новче, което чисти това на техническия преглед, лепенката. На техническия преглед. Да, технически ли това, където е за страховката? Ема, то е стар преглед, сега. Стърж. Да, стърж, нещо такова. И за дрехите, най-че се помазват.
дрехите са помазани, вярвайте и уповавайте на Бога. Да завършим. Господи, не се помолихме за болните от диабет, сестра Пенка и други сестри, които и тук имаше бележка за болни от диабет. Молим ти този демон на диабет да бъде смъмрен. Амин. И всички, които имат проблеми с кръвната захар, ти моля те, подействай и цари ги, възстанови кръвната им захар, възстанови функциите на панкреаса и цари ги, защото ти изцеляваш всяка болест и всяка немощ. И като се съединявам с Божия Дух и тялото на Господ Исус Христос, в името на Моя Небесен Отец заповядвам ти дух на диабет. Напусти тялото на сестра Пенка. Напусти тялото на сестра Мария. Напусти телата на сестрите и братята. Вън дух на диабет. Отивай там, където Бог те е определил място. Заменяме ти дух на сила, любов и себевладение. И сега те молиме, Господи, и за тези, които са вързани от дух на никотин, от дух на алкохол. Моля те, Господи, да ги разбереш, да ги освободиш, да ги изцелиш, защото сами не могат. Помогни им, Господи. Освободи ги от алкохола. Освободи ги от цигарите. Господи, помилвай ги. Слава да бъде името. И още те молим, освободи они от нас, които са вързани с политически духове. Освободи ги от духа на антихриста. Освободи ги от духа на комунизъм. Освободи ги от духа на атеизъм. Освободи ги от духа на лъжепророчеството. Слава да бъде името. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, с домовете ни, с чадата ви, с родовете ни, с църквата на Господ Иисус Христос на това място, в град София, в цяла България, в Русия, в Украина, в Израел и по целия свят, от сега и до века. Амин.